така голяма машина за сушене? Защо тръгва с направо от водата? Защото после като караме, той вятър отдухва колата и тя се изсушава. Тъпият има умник да е. Какво направи? Щеше да ни удари. Продължава да изпреварва на забраненото и да прави глупости. Страшни тъпанари. Той забина там, а тази лента беше забина. Той идват коли от среща, той кара срещу тях някакъв пълен цървул.